10 килограма, в която още от първия матч ще започнем с българско участие, а именно Радослав Росанов, който зарадва публиката вчера, победи своя съперник 40 секунди след началото на матча с нокаут. Днес ще го видим обаче срещу един доста сериозен боксер, Симона Спаде, така че се надявам нашия боксер да не бъде толкова самоуверен и да бъде по-внимателен. И така, нека да се включиме веднага в действие. Освен този боксер, в днешната вечерна сесия в категория до 75 кг ще видим Улиан Чолов, също един възпитаник на Борислав Бояджиев. Освен това ще видим в 75 кг и другия наш представител. Слава Богу, в тази категория имаме и конкуренция, а именно Киван Рахми. И в тежката категория, в последния бой за деня, ще видим и Морехон Йордан срещу Явициус Литва. Морехон Йордан, един олимпийски младежки шампион, който вече се бие за България, иначе бивш национал на Куба. Мисля си, че може да бъде малко по-внимателен. Радо, но добре, тръгна сега в атака. Радослав Росенов има своите привърженици. Тик, той е от Русе. Негов треньор в Русе, мисля, че е Сергей Рубчев. Не съм много сигурен, обаче извинявайте, може да е Съби Слъбев. Той е на 18 години. Това, което може да се каже за него най-отличителното, че е вече 4 пъти европейски шампион за юноши и това е първото негово сериозно участие при мъжете. Умело си служи със своите крака, знае как да се изтегля, знае, че като обратен гард трябва да стъпи над предния крак на своя съперник, за да не може да го ограничи, да не може да се движи на тая страна. Но това е твърде сложно. Ето една чудесна атака сега на Радослав. Освен това е и скромно и симпатично момче, затова с малко повече емоция коментирам този матч. Надявам се да се ревия много добре. Разбира се, неговия треньор казва, че ги впуска в дълбоките води. Двамата негови състезатели, него и Юля Чолов, имаше предвид участие в такъв сериозен турнир като Странчета, но мисля, че това негово решение е напълно оправдано, защото и Росенов, аз се надявам, и Улян Чойлов да се представя силно. Добре се изтегли той. Мога да ви кажа, само изпитвам известно притеснение от това тръгване с левия крак, с левият прав директно срещу съперника. Сега го направи обаче по-добре. На неговата ръка добре, изтегли се леко само с тялото, за да не губи дистанция, и отново левия му прав беше на място, т.е. в главата на италянеца Симона Спада. Като казвам Симона Спада, че е състезател, срещу който той трябва да има респект, защото той направи един чудесен матч срещу молдованеца Дорин Букса вчера. Победи го, наистина равностоен беше молдовецът, но въпреки това Симона Спада остави у мен много добри впечатления. Но тук мисля, че в първия рунд няма никакво съмнение кой е бил обявен като по-добрия, а именно това е представителя в червения. Ъгъл. Да. А червения. Представителя в синия ъгъл. И аз се обърках, а именно Радослав Росенов. Да видим още един път как ще излъже той твой съперник. Много често се използва този глагол излъгвам в бокса и той има своето основание. Много често боксерите се надхитрят. Да, отново добре го изчака, за да посегне италянецът. Този съдя още вчера ми направи не съвсем добро впечатление.
но както и да е, все още хубавото е това, че освен, че е остър в своите атаки, Радослав, той и предпочита да не влиза в остра схватка близо до боя, където просто много трудно може да се прецени, особено от такъв съдя, какъвто е индиецът, кой е виновен за това. Предизвиква го той със своята дясна ръка, протяга я напред. Добре, и още един път. Хубавото е, че... Да. Не искам да говоря после, повече да правя преценка на съдята. Вие самите може да оцените. Един съдя, който често спира матча, не може да бъде добър. Добре, Страсов се изтегли назад и отново десен лев прав в главата. Много е бърз, много е бърз и много трениран. Добре обучен Радослав Росенов. Както вече ви казах, съперникът му е наистина много добър, но тук има срещу себе си един талантлив млад боксер, освен това и натоварен с голям заряд от емоция и мотивация. Аз разбирам тези свръх емоции, които в момента демонстрира Радослав Росенов. Това е неговото първо участие в голям турнир при мъжете. Така че предполагам, че всичко това ще утихне с течение на времето, но от него може да очакваме наистина много в бъдеще. Една от малкото надежди, които имаме, страхотен лев прав отново в контра. Добре. Ага. Не, малко е прекалено стегнат. Прекалено търси силния удар, а това той нокаута ще си дойде от само себе си, както беше и вчера, а не начина, по който търси силния удар, съкрушителния, фаталния удар Радослав Росенов. Симона Спада е от 2 години представител на националния отбор на Италия. Той е на 23 години. Има и едно второ място на европейски първенство и той при юношите. Тук при мъжете още не се е наложил. Но със сигурност е що се отнася за мъжете, по-голяма рутина от Радослав Асенов. Макар че Радослав Асенов с натрупаните мачове от 4 европейски първенства, все по 3-4 мача на всеко едно от първенствата, също не е от неопитните. Добре. Ние сме вече в третия рунд. 2 рунда спечелени от Радослав. То беше и съвсем ясно. Не е нужно да ви го казвам. При това положение дори и човек да не е гледал толкова много бокс, може да разбере кой е по-добрия при такова едно добре съотношение на силите. Добре, и отстегли се бързо. Иначе беше доста рисковано, защото беше свалил децата долу веднага след комбинацията десен лев прав в главата. Добре, и след това веднага лев прав в главата, директно. Струва ми се малко по-емоционален, отколкото трябва. Мисля, че Боби Бояджиев трябва
да му изнесе една лекция по владение на нервите. Добре. Добре, да, натиска съперника. Добре. Не съвсем добре, защото чувствам известна промяна по отношение на силите. Италианецът стана по-активен. Той знае, че в последната минута би трябвало да направи нещо много, за да спечели този матч, т.е. да свали своя съперник поне един път, два пъти в нокдаун. Радо постъпва съвсем интелигентно, браво. Точно така както трябва, изчаква той да е контриващия. Ето това е начин с който... Страхотен! Страхотен! Е, трябва да има и малко шоу. Добре, че такъв бокс има и така имаме хора, които могат да творят в ринга. Един от тях е и Радослав Росенов. Той може да играе и за публиката и го прави чудесно. Не случайно така възбудена е през целия този матч. Предполагам и като го обвинят за победител, публиката ще избухне във възторг. Добра победа на Радо. Да, наистина бокса има тази способност да възпламенява хората. И тук в този матч именно видяхме точно това. Победител по точки Радослав Росенов, 5 на 0 гласа. Но това е най-малкото, което може да се каже за този матч. Доброто е, че той владее чудесно техниката, както от далечна, така и от средна дистанция. Доброто е това, че го видяхме, че може и да твори на ринга. От него само добри неща може да очакваме, стига да не го претренира. Или пък той да не си замая главата, както го казваме. В следващия матч ние ще имаме възможност да видиме и съперникът на Радослав в следващия матч, т.е. на полуфиналите, а именно един италианец, Русо Джиан Луко. Негов съперник днес ще бъде датчанинът Лункард Фредерик Янсен. Или Йенсен. Йенсен мисля, че е по-добре да се каже. Радостно е, че да видим, че ние имаме и добра смяна в тази категория до 60 кг. На 18 години е Радослав Росенов, натрупал е вече достатъчно опит. Този турнир Странджа може да му донесе още много. Самия негов треньор не иска да се изхвърля, че той има качества и потенциал да стане първи на турнира. За него е важно да оцени колко може и от тук нататък неговия треньор ще има задачата да поправя, ако нещо трябва да се поправя. Русо с червения екип.
Той вчера направи така доста добър матч и то срещу сериозен съперник. Победи по точки Максим Жихаров от Украина. Самото има Украина, трябва да ви подсказва, че там няма посредствени боксьори. Но ето, че именно Джан Лука Русо бе победител в този матч с 3 на 2 гласа. Даже аз, може би съм сгрешил, но прецених, че неговия съперник Жухаров е по-добрият. Така или иначе, съдиите, които са по-близко до ринга, пък и по-компетентни, са видяли по друг начин. Таченина също направи хубав матч вчера. И той с така доста добри движения и добра тактика успя да се справи с съперника си от Киргизстан. Лунгард, Йенсен Лунгард. Просто загуби за равновесие Роси. Не е било Русо с удар. Това движение, този път обаче се случи нещо, което не е съвсем приятно за гледане. Окото ли? Окото? Не, приключил е матча. А не, иска да продължи да се бие. Имало е, може би, така сблъсък с главите и това нищо чудно за това, като гледам колко опасно тръгва с главата италианецът. Навежда се надолу. Независимо от тази трагична сценка, на която бяхме свидетелки, просто се на земята, изглежда, че е имало много силен удар някъде около очите. Там го третират в момента неговите секунданти, но той спечели първия рунд. В продължение на една минута, след като се беше ядосал страшно, преследваше своя съперник, даже датчани на скромно момче, което не е очаквал такава реакция. Ми изглеждаше объркан. Той е свикнал на малко повече техника, на малко повече разиграване. В матча тук има срещу себе си един необуздан нападател, който продължава в същия дух, което не е никак лошо всъщност, ако можеше да бъде по-прецизен в своите удари. Да. Добра, още един. Много сили хвърли италианецът. Така опасно движи своята глава, че не съм сигурен дали реферът. Собчем, и тук имаме българско присъствие. Третия човек в ринга е българин. Няма спирачка в италианеца. И ето, когато се дойде до бокса, виждате как нещата
вече отиват към представителя на Дания. Янсен, Лунгард. Добър боксер е Янсен, но тук няма късмет просто с този състезател, който има невероятна енергия, а и психиката му е, т.е. със сигурност би го наредил сред сангвиниците. Контузията, вероятно, ще трябва да се погрижи лекарът за това, че носа кърви на Лунгард. Но предполагам, че и съдиите, както и реферите, така и медицинските лица са много добре подготвени как трябва да реагират при такава ситуация. При така леко кървене или пък малко отворена рана, контузия, матчът може да продължи. Добре. Очаква от всякъде удари Лундгрен. Ето, добре обаче го намери сега с предностоящата си ръка. Необуздана агресия, която и ще бъде възнаградена според мене в втория рунд. Остават още по-малко от 25 секунди до неговия край. Добре, Лундгард сега с лев десен прав в главата. Още един път лев десен. Уж, как го намери в една такава ситуация? Точно тогава, когато удари гонга, но и той се изтегляше назад. На два гласа във втория рунд са отчели съдиите. 3-2 на глас отново за италянеца. Но все пак далеч по-равностойно изглежда всичко. Стига да оценяват правилно. Би трябвало все пак италянецът да му дадат победът. Най-вече възнаграден за тази необуздана агресия, която ни демонстрира. Като казвам необуздана, това значи и неконтролируема, защото той не е сигурен дали неговите удари ще попаднат във въжетата или за него, впрочем това и вероятно няма значение. Той просто трябва да хвърля удари и някои от тях са дори доста опасни. Тоест силни. Чакам всеки момент да експлодира отново. Италианецът Русо. Наистина той ми се струва, че като че ли овладя агресията си и почва да прилича на своя съименник, философът Русо. Далече от него, но Жан-Жак Русо. Французинът, а пък този е Джан Лука Русо. Оу, откъде му тръгна неговия десен прав, десното круше, прощавайте. Още един път, ляво круше, много силно насочена към главата на Лунгард. Изчаква, изчаква, не е така активен вече. Може би да видим, все пак той трябва да направи нещо. Има една минута и 15 секунди до края. Намери го обаче много силно дачанина. Още една много яка
стопалка отляво от Лунгард. Дебне се, дебне. Изтегля се назад. Но не смее да атакува, защото знае, че по този начин само ще атакова. Ще ядоса Русо и той наистина се ядоса на няколко пъти. Мисля, че не бива да подценяваме удара на Лунгард. Той може да удра силно. Ето след като толкова много енергия хвърли в първия и във втория ден Руси и заслужено бе обявен за победител. В третия рунд обаче нещата се обърнаха. Датчанинът просто е по-активният и прави чест на нашия рефер, че не се намесва в тази битка и това не е излишно. Сега обаче трябва на всяка цена да спре, защото е паднал на земята. Усети, че трябва да тръгне в атака. Малко късничко обаче за Русо. Въпреки това ми се струва, че направи достатъчно, за да му дадат победата. Първия и втория рунд бяха спечелени от него. Третия рунд е за Тачанинът, но ми се струва, че е твърде малко. Едва ли някой ще му даде две точки разлика в третия рунд, така че да бъде изравнен броя от точките и просто по лично смотрение да се даде на него победата. Така и стана, разбира се. В червения ъгъл победител е Русо. А в следващия матч ще видим и евентуалния съперник на Джанлука Русо. Двама боксьори, един от Казахстан, другия от Германия, макар че можем да кажем, че германецът и той е от турски произход, Мурат Юлдарим. А представителя на Казахстан е Василий Самчук. В червения ъгъл. Самчук в синия ъгъл. Юлдарим. Много голямо е турското малцинство в Германия. Те самите не знаят колко е, но при всички случаи е над 5 милиона, т.е. може би 5% от населението на тази страна, казвам може би, защото това са несигурни цифри, но голяма част от тях са запалени по бойните спортове, имат си и доста силни боксьори. Юлдарим смятам, че е един от тях, роден в Германия, в Бохум. Оттам е неговото семейство. А пък това е една сериозна категория до 60 кг. В тази категория, в която и Радослав Росенов напредва в
Да, Елдерим се очертава като един кадърен боксер, това, което виждам в момента. Аз, прочев, го гледах него и на лапи, но, както вече и няколко пъти казах, лапите не са критерии, т.е. трудно може да се отседи един боксер по това как играе лапи. Има много шампиони на лапи, които в мачовете си са по-посредствени. Добре, отново един лев десен прав в главата на казахстанеца. Малко по-стегната, отколкото трябва Елдерим. Но иначе е добре поставен. Добра бойна стойка. На време реагира. Реагира правилно. Краката му се движат в добра координация с ръцете. А това е много важно, да не залитне боксера, да не загуби равновесие. Баланса е от особено значение. Чудесна работа отново на Елдерим с лев десен прав в главата. Като че ли се изравняват нещата, във втория рунд германецът вече не е толкова убедителен, просто защото изглежда са се скарали на Василий Самчук и той е решил, че трябва да бъде по-активен. Тоест неговите треньори са го посъветвали така. Още един път, да, казаха, започва да се съвзема, далеч по-съсредоточен изглежда, една комбинация, в която личеше доста майсторство, лев апъркът, ляво круше, завършена с десен прав в главата и изтегляне после назад. Такова нещо не е лесно за изпълнение, първо, второ и... може да бъде много опасно за съперника, особено този десен прав, който накрая завърши своята акция Васили, защото в този момент неговия съперник може да понече да тръгне напред. Много трябва да се внимава как би завършил един такъв матч между нашия Радослав Росенов и който и да е било от тех двамата. И не случайно
треньорът на Росенов, Боби Бояджиев, гледа така внимателно матча, защото той може да направи своите изводи. Аз си обяснявам тази нервност у Радослав с неговото така първо появяване на голямо състезание при мъжете. А освен това има и много хора тук, свои негови привърженици. Но аз се надявам, че Боби ще успее да го успокои за следващия му матч. Следващия матч, който ще бъде на 25-ти вечерта. Силно беше представането на Василий Самчук на осмин финалните, където той се справи с един англичанин, при това по категоричен начин, с явно превъзходство в третия рун, Нейл Фарел. Елдарем също направи един доста приятен матч вчера. Казвам приятен, защото той беше много равностоен и добър за гледане. Като имам предвид класата на Мурат Елдарем, аз я оценявам като много добра. Неговият съперник Аделет Курметов от Казахстан е също един достоен съперник. Победител на един турнир в Алма-Ати само преди 2 месеца. Ето че нашият представител Росен може да има сериозни съперници в тази категория, но нека да стигне първо до там. Сега е ясно, че той е на полуфинал. Много равностойни са тези двамата. Хубавото е, че не могат да се похвалят с много силни удари. Поне не успяха да демонстрират такива. Докато нашия Радослав наистина може да се гордее с мощта на своите удари, но всичко това трябва да бъде поставено в добри линии, в добри релси. Третия рунд вече не можем да говорим за някакъв класен бокс. Много държане има, много борба има. Изгледа, че и двамата вече не са в тази форма да се придвижват, да обръщат внимание на маневрозността. Това е напълно разбираем. Тежат краката и на двамата. Да, точно така. Лев десен прав в главата на германчето от турски произход. Но това няма толкова значение. Той си е роден в Германия, т.е. германец е пълноценен. Лев десен отново в главата. Има
Голям матч направиха. Не съм сигурен кой е победител обаче в матча. Завърши с така много силна серия третия рунд Йылдырым Мурат. Ако така са видяли съдиите както аз, би трябвало и той да е победител. Но имаше сериозен съперник. Това едва ли някой се съмнява. Как беше? Не само, че последната му серия беше много яка, но иначе в този рунд той не беше така убедителен. Като изключваме последната минута от рунда и затова има и поделено мнение по този въпрос. 3-2 гласа. Все пак победител е Йылдырым Мурат. И аз само мога да стискам палци, ако Радослав Росанов стигне до финала. Два мача ни делят от следващият, в който ще видим българина, приятели на бокса в момента. Обаче двама руски представители, макар че да ви кажа техните имена, едва ли ви звучат много по-руски, са изправени един срещу друг. Единият е Джамал Бадрутинов, а другият Артир Субханкулов. Няма значение. Важното, че и двамата са руски поданици. Русия е страна на много националности. Всеки има право на руски паспорт от тях. Добре си служи с предната ръка. Добре си изтегли сега назад. Добре, можем само да се радваме на двама боксери от този ранг с такава добра стойка и такава добра игра. Субханкулов, Артур и Джамал. Нека да ги наричаме с първите имена, защото иначе са много трудни и много дълги за произнасяне. Джамал е с червения екип, Артур с синия. За сега и двамата се надиграват. Трудно може да се каже у кого има някакво над мощи. Добре го спря сега с своята дясна ръка Артур, но ми се струва, че има някаква аркада, или може би се лъжа, но зърнах така на неговата лява вежда. Вече малко кръв.
добър апъркът сега. Десен апъркът изпълнен от Джамал. Джамал отново предизвиква своя съперник. Изтегля се назад. Всичко това е нарочно. Само за да се увлече Артур и да се впусне в атака и да бъде спрян. Именно това търси Джамал, защото той може да го контрира с десен прав в главата. А ние в категорията следващата, която ние ще видим на ринг Б, в която има двама българи. Отново един българин с 4 европейски титли при младежите и при юношите. Улям Чолов. И още един има Рами Киван. И двамата са национали. И двамата спорят за първото място в титулярното място в националния отбор, кой ще представя България на големите форуми, защото там идва и голямата слава, а и добри финанси. Търси го с десен апъркът Джамала. Намери го, обаче мисля, че беше под пояса този апъркът. Вижте как нарочно е свалил ръката си, своята дясна ръка долу. Ето отново в диафрагмата. Този път беше съвсем точно. И така ще продължи, мисля, втория рунд, за да се опита да изтощи своя съперник с удари в диафрагмата, които могат да нарушат дишането на съперника. Има контузия. А, не. Връзката пак е завързана. Почвам да си мисля, че това вече е нарочно, защото става система. Отново един чудесен апъркът. Радостното е, че както и очаквах, публиката напълни залата. То няма и толкова много хора, които могат да се поберат в зала София, но виждам, че има доста хора, не само така обикновени за полянковци, ами разбирачи. Добре, ще да бъде, ако мога да извикам някой до мене на стола, да ми помага, защото не всичко могат да видят. Все пак човешко е и да се греши. Но не е възможно. Просто техниката не го позволява. Надявам се на полуфиналите и финалите вече този въпрос да бъде решен, така че да имам и събеседник до мене. Проблемът е, че един от хората, които съм уговорил да ми бъдат събеседници, е именно треньорът на Уилям и на Радослав Росенов. И ако и двамата стигнат до полуфинал и финал, а вече за единия е ясно, други думи, те не могат да ми бъдат помощници. Възможно е, ако полуфиналите са последният етап от техното представяне тук на Странджата. Честно казано, ни най-малко това не им желая. А по-класният от двамата е боксерът с червения екип Джамал. Поне на мен така ми се струва и има малко от техника, тактиката на нашите две дами. Така изтегля се, предизвиква, докато не тръгне в атака неговия съперник, тогава вече е по-успешен.
Да, има, разбира се, у него повече техника. Той успя и да спечели втория рунд. Може би и затова си позволих тази оценка. Трима души са видяли него като по-добрия, двама обаче са сметнали, че Артур е бил по-добрия. С други думи, нещата са напълно изравнени до този момент. Рундовете са един на един. И сега ще видим третия. Още един път. Направи един чудесен сайдстеп с дясната ръка. Крушето му беше на място, а и през това време завъртя се около своя десен крак. Това е един своеобразен пирует. Както го наричат, може би в балета, не съм много сигурен. Още един път същото. При него това е автоматизирано. Макар че този път все пак левото круше на Артур го настигна. И затова ми се струва, че Артур има предимство в точките в първи и втория рунд. Именно поради тази негова настойчивост, след като е свършила атаката, той да догони своя съперник с някакъв удар. И така и съдиите остават с впечатление, че от цялата тази акция по-изгоден е изхода за този, който е нанесъл последния удар. Така поне се говори, но всичко това е много индивидуално, зависи от самия съдия, как вижда мача. Един апъркът, който отиде под пояса. Даже ми се струва, че беше директно в слабините. Да, добър апъркът. Сега. Ако се съде по техниката, по разиграването, път надиграването, би трябвало оценката да бъде за Джамал Бадрутинов, но неговият съперник е по-активен. И двамата с официални предупреждения за това, че не са чули командата на съдята. Това се е повторило 2-3 пъти и затова съдята е решил, че е време да даде предупреждение. Много равностоен матч. Аз ви казах към кого са моите предпочитания, но това не означава, че той е победител в този матч. Не, че се застраховам, но много удари хвърли всъщност Артур Сапкан Кулов от Русия и може би затова и ще му дадат победата. Нека да чуем. Три на два гласа, така и както очаквах. И то такава чувствителна е разликата, че човек може да се замисли дали не е по-добре да се дигне и на двамата ръката, но пък единия трябва да продължи. Така е, такъв е правилника в аматьорския бокс. Всъщност трима души в сбора от точките са дали 28 на 27.
А двама души са дали обратното. Това ще бъде и последният четвъртфинал в категория до 75 кг. Андрей Санджура от Молдова срещу Миндаугас Гедминас от Норвегия. Молдова срещу Норвегия. Молдовецът с червения екип. Норвежците си имат добра традиция в бокса. Имали са и световни шампиони, и олимпийски шампиони даже в далечното минало. Не всички боксьори от тях са мигранти, и това също дължа да го кажа, но поне така както звучи името на представителя на Норвегия, Гедминас Миндаугас, предполагам, че е боксьор на една от двете бивши съветски република, Латвия или Литва. Ще има развръзка в този мач, сигурен съм. Виждам колко мощен е в поне така тръгва молдовецът, докато представителя на Норвегия със синия екип е малко по-предпазлив. Предпочита да отстъпва и да спира съперника. Трудно ми е да правя каквито ли да е било изводи след минута и половина изминали, но ми се струва, че от всичките двойки, които гледахме на четвъртфиналите, т.е. три до сега, мисля си, че тази е най-посредствената. За съжаление трябва да кажа това, защото другите боксьори бяха много качествени. Да. Санджура Андрей. Добре, че видяхме в категория до 60 кг силни боксьори. Направи ми впечатление и последната двойка, която видяхме, Джамал Бандуртинов и Артур Субанкулов. Силни боксьори. Добре, че са в долната част на схемата. Т.е. те могат да се срещнат с Радослав Росанов едва на финала. Да стискаме палци, впрочем, и на полуфиналите за Радослав Росанов. Но мисля, че той няма да има толкова голями проблеми с Джан Лука Русо. Боксера, който видяхме във втората двойка, днес, ако си спомняте.
Даже ми е чудно, че са дали първия рунд на боксера от Норвегия. Може би защото не бяха много точни ударите на молдовеца. Отново тръгва в атака, продължи атаката и добре, че я продължи, поне ударът с предностоящата ръка беше на място. Добре, един десен прав и един апъркът успя да пласира сега представителя на Норвегия. Тук виж се събудил той. Впрочем, един от двамата може да се окаже и съперник на нашия Уилям Чолов. Стига той да победи Максим Любимов от Естония днес. Впрочем, това ще бъде и следващия матч, който ще видим. Отново е на интересна среща, която предстои. Дебнат се прекалено много двамата. Добре тръгна, но всичко това е така плашливи посягания и нищо повече. Добре, сега апърката беше на място. Срещна го и сега норвежица. Да, оказва се, че той е по-грамотният от двамата. Това, което ме изненадва, смятах, че ще бъде обратното, защото знам, че в Молдова винаги са възпитавали добри боксьори. Как тръгва в атака молдовеца, лев десен, но и с двата удари увисна, защото реши да направи атака, когато беше далеч, далеч от своя съперник, без да демонстрира някакви умения, че има чувство за дистанция. Да, това може да се окаже така доста посредствен матч. Това, което и споделих с вас в първия рунд, се оказва, че ще продължи в целия матч. Радостно е това, че в следващия матч ще видим отново един българин, Уилям Чолов, който отдавна искам да видя. Гледал съм много често на спаринг, но никога в матч, за съжаление. Аз имам вина за това, знам. А пък за него чувам само добри неща от неговите треньори. Момче, което се е посветило на бокса в една сериозна категория. Молдовецът направи нещо по-сериозно най-сетне, макар че ударът му попадна в лакита на боксера от Норвегия. Миндаугас.
Спря го, едно ляво кружи, десен прав след това. Ако първия рунд са решили съдиите да дадат, да го дадат на Молдова, мисля, че втория и третия си е заслужил. Добра бойна стойка, но с това се свършва техниката на молдоваца. Бойната стойка не може да ти донесе победа, колкото и красива да е тя. Добре е този път отново, приклекна хубаво, направи един ескиваж, чудесен отклон. Но не може само със защита не става. Той в кой ли спорт може само със защита да побеждаваш? Има и такива случаи, но говорим за защита не толкова, колкото съчетана с контраатака, макар и единични удари, с контриудари, а не контраатака. Такава вече тактика, каквато имаха наши именити боксери, като Ивайло Маринов, като Серафим Тодоров, да не го пропусна, той беше изцяло модел за контратакуващ боксер. Пак не го намери, изпревари го сега норвежеца на време и му се извинява, аз не знам защо, но все пак е, просто той е чул последния гонг и иска да поздрави своя съперник като възпитан скандинавец. Да, и боксерите могат да бъдат възпитани, може би само тези от Скандинавия. Така и трябваше да бъде. Първия рунд можеше да се даде на молдовеца, но втория и третия рунд изцяло бяха в ръцете на боксера от Норвегия с малко повече техника, с малко повече разиграване, обикаляне от около своя съперник. Той успява да извоюва една победа, която може да се окаже и последна в кариерата или на този турнир на представителя на Норвегия, защото може да срещне в следващия етап, а именно на полуфиналите, боксера, за когото сега публиката ръкопляска, Уилям Чолов. Дано да съм добър пророк. Той ще срещне един представител на Естония, Максим Любимов. В Естония, която е член на Европейския съюз, но казва, че имало повече руснаци, отколкото естонци. Не съм сигурен обаче в това. Чолов по-висок от своя съперник, с така добро самочувствие, техничен боксер, който може чудесно да се придвижва. Има достатъчно събран опит, той вече е играл турнири за мъже. Обратен гард, може и да удра, както забелязват още при първия му удар. Нека да не бърза толкова.
Все пак, да, няма да стане. Естонецът си е любител. Може спокойно да го остави два рунда да се движи на ринга, да каже после, че е играл на турнир в Транжата един ден. Добре. Извинете, че посветих малко време на това да видя класата на Вилян Чолов и трябва да ви кажа, трудно е може да се определи всъщност със сигурност каква е тя, но аз не се съмнявам. Да, тази акция вече ми подсказва, че имаме още един боксер и то добър в тази категория, до 75 кг. Там, където ние можем да се гордееме с успехи минали години. Семейство Такови, например, както Атанас Таков, така и неговия син Михаил Таков, днес треньор в ЦСКА. Тук имахме един страхотен боксер от малко по-далечни времена, Васил Папаризов, което продължение на две години и в моите спомени нямаше загуба в чужбина. Разбира се, русенецът Силви Николов. Да не изпусна само, извинявайте, Илиан Ангелов от Плевен. Също един страхотен боксер. Малко така необикновен в своята техника. С бронзов медал от световно първенство в Белград в далечните 80-те години на миналия век. Да, отново един добър апперкът на Уилям и след това е ляво круше. Знае, добре обучен е той, че една такава комбинация, лев апперкът, ляво круше, може да бъде и последна в матча, стига и двата удара да са нанесени точно. Време е вече да натисне малко на педалите, Уилям. Да. По-рязко трябва да е неговото дясно круше. Добре, сега го прави добре. Добре, пак се изтегли веднага след левия си права в главата. Върти се срещу силната ръка на съперника от Естония, но тя и не може да бъде толкова силна. Нека все пак да видим как се пада пък се този съдя на наши боксери. Индиецът
добре. Е, усети дистанцията. Време беше да нанесе малко по-силен удар. Да. И двамата малко се пошегуваха с съдята най-вече. Добре, сега си мъкна от там. Да, е това е което искам да видя. Реко изтегля назад. Разбира се, трябваше да го направи отдавна. Разбира се, това ти е играта, Юлиан. Пак си ти с лявата ръка. Защо? Когато си възприял една тактика, следва я, докато имаш успех с нея. Не смей да атакува естонецът. Вижте как го срещна. В точния момент, как е усетил точно чувството за дистанция и за време у него, така наречения тайминг, е добре изработено, добре култивирано. Добре. Добре. Хубавото е, че той има така силни серии, 2-3-4 удара и се оттегля след това назад, а не стои, не търси клинча. Още един ляв прав в главата на естонеца. Е, очевидно е превъзходството на Юлиан Пчолов, но мисля си, че е, може повече. Казано накратко. Мисля си, че е рано да говорим каквото и да е било, но ми се струва, че Юлиан Пчолов има потенциал да стане много добър боксер. Има добро чувство за дистанция, има добро чувство кога може да атакува своя съперник, знае на къде да насочи своите удари. Ето, сега го прави успешно с апъркати в тялото. Трябва да внимава да не получи аркади. Оу! Този апъркът не беше съвсем на място, но съдята вижда дреболи и не вижда такива важни неща, и което е добро за нас. Още един път същия удар. Добре. Мисля, че го обработи добре. Да, най-сетне съдята му направи предупреждение за това, че удар под пояса. Може би трябва да смени сега посоката на своите удари. Прав удар вече върши по-добра работа. Този път обаче апърката беше на место. Не става винаги с съперката, макар че неговите тук съотборници и приятели искат да видят как Юлиан Пчолов бие с нокаут своя съперник. Той го превъзхожда, съдята прави това, което може. Много сили хвърли Уили. Да видим пак. Добре. Прави си една добра тренировка. Уляма е страхотен в този момент. Го видях да прави и любимата комбинация не само на мен, но и на много
обратни гардове. Да. Стегли сега с тялото. Да. С други думи, той си играе със своя съперник, но ще го видим как ще изглежда в следващия етап на това състезание. Зависимост от това, този матч вече е ясен за мен. Той не може да завърши по друг начин, освен с победа с 5 на 0 гласа. Любопитен съм да видя след това един интересен матч, от който ще разберем и кой е следващия съперник на Уилям Чолов. Матчът е между руснака Павел Сусулин и Луис Ричардсон. Сусулин от Русия, Ричардсон от Англия. Това беше един добър матч за Уилям Чолов в началото на турнира. Точно такива матчове му трябват, за да има по-голяма вяра в своите сили. Впрочем, той има достатъчно благодарение на тези читли. Аз не се съмнявам в това, благодарение на тия 4 европейски титли. Така, следващия съперник, следващия матч, който ще бъдем и от който ще разберем кой е съперникът на Уилям Чолов на четвъртфиналите, които впрочем ще бъдат и утре вечер, така че утре вечер сме отново дежурни тук. Ще бъде Павел Сусулин от Русия срещу Луис Ричардсон от Англия. И двамата почиваха в първият ден в тази категория, а днес за тях са и четвъртфиналите. Осмин финалите, извинявайте, пак така се разсеях. В червения ъгъл Сусулин. Категорията е много сериозна, това са 75 кг боксьори, в които имаше в началото на турнира 19 участници. Е, голяма част от тях отпаднаха, за да останат 16. Чертава се интересен матч, аз съм сигурен в това. Знаеки каква класа са боксьорите и на двете страни, и на Русия, и на Англия. Почти във всеки матч виждаме и един от боксерите поне да е обратен гард, което
ми позволява да направя заключение, че много се цени тази бойна стойка, а от друга страна пък означава, че боксерите ще свикнат вече и няма да има особена разлика в начина на боксиране в този момент. Добре го контрира обаче англичанина. Да, отново много добра, прецизна работа на Ричардсън. Намалява шансовете на Сусулин. Много добър боксер е боксерът от Англия, Луис Ричардсън. Много чудесен ляв прав в главата на Сусулин и отново дебне го много така внимателно преди да атакува англичанинът. Вредно много емоции регистрирам на тази годишната странджа. Не само, че има много боксьори, но има и доста публика. Всеки има своите любимци, приятели най-вече, лични понякога. Много внимателен е Ричардсън. Той не атакува, когато има дори най-малкия риск. Ето как, да, държи своя съперник, дясната му ръка е постоянно готова да тръгне напред. Понякога може така. А освен това и е много резък този удар у него. Ето видяхме и дясното му круше. Всъщност това е неговата предна ръка. Няма възможност за много ускорение, но въпреки това ударът му, особено крушето с дясната ръка, е много плътен. И стои близко до съперника, сравнително, за да може да го изпревари. Ще бъде една много интересна схватка с нашия Уилям Чолов. Но те могат да се срещнат на полуфинала. Стига Чолов да победи представителя на Норвегия Миндаугас Гедминас. Аз си мисля, че ще успее да се справи, но след това ще срещне победителя от матча Луис Ричардсон и Павел Сусулин.
А поне за сега нещата изглеждат изцяло в ръцете на представителя на Англия Ричардсон. Добре, отново левия прав на англичанина, точно на място и на време изпълнен. Отново бяга от силната ръка на Сусулин. А иначе всъщност стои на бойната дистанция. Той може да бъде достигнат, ако обаче имаше по-бавна бързина на реакцията. Последен рунд в матча Англия-Русия, Ричардсон срещу Сусулин. Първите два рунда бяха спечелени от англичанина, при това доста убедително. Добра техника при изпълнението на апъркъта, особено левия апъркът от страна на Ричардсон. Сусулин, добър боксер от Русия, то не може да бъде и друг, но тук майче си намери майстора. Сериозна категория. Това не знам, Уилям Чоу е со още. Надявам се да не е така, но юношески му е, младежки му е начина на боксиране, с много рискове свързан. Ето как отново тръгна в атака, всичко беше на лице о Сусулин, но неговия съперник просто го надхитри. Леко се отдръпна назад, но точно толкова, че да може след това и да контрира. И по този начин цялата тази подготовка на атаката на Сусулин беше напразно. Повечето от ударите на Сусулин попадат в ръкавиците на англичанина. Държи ръцете си той горе. Покрил е най-вече главата си. Ето още един път как дигна ръцете си горе. И от тази изходна позиция пласира два леви прави в главата. И отново десен прав в главата. Да, така завърши този матч, като по ноти изигран, мога да кажа, от Луис Ричардсон. Като добре
координисан часовник работи той. Е, това е истинска изненада за мен. Честна дума, все повече се разочаровам от това съдейство. Толкова ли са подготвени нещата? Странно наистина. Ето вижди и самият боксер не може да проумее какво се е случило. А за мен да не говориме. Жалко наистина, защото това е един много класен състезател и това разочарование може да има само негативни последици. Жалко наистина. Не случайно видяхме и супервайзера на турнира да отива на компютъра да види, да си обясни защо се е получил този резултат. Много съм изненадан и разочарован. Трябва да ви кажа, когато има такива безобразни резултати. Това е едно от обясненията, защо някои разочарованика на мене, но с решаващи функции в Международния олимпийски комитет, смятат, че бокса не е за такъв форум като Олимпиадата. От другата страна пък си мисля, че е добре за нашия Улян Чолов, за когото Павел Сосулин е преодолим съперник. А сега отново виждаме в ринг Б матч в категория до 75 кг. Още съм впечатлен от това жестоко поразване на англичанина. Нямаше нито една впечатляваща атака руснака. Всички атаки бяха блокирани от Ричардсън. Става тия работи, може би пък аз не разбирам. Един холандец, Ван Перкас, за който имам сведения, че е бил добър кикбоксер и по-късно е решил да стане боксер. Впрочем, съдбата и на нашата Станимира Петрова. Но Ван Перкас няма нейни... О! Страшно го удари го. Плесна го направо с един десен прак в брадата и загуби равновесие. Не, мисля си, че трябва да спре. Точно така. Да, получил е някаква травма холандеца. Ето че и в бокса, който трябва да бъде по-хуманен, има такива случаи. Твърде лесна победа за представителя на Испания Куадрадо. Квадратни му бяха и ударите, а и главата му е такава. Но, както и де, успя да намери своя съперник с точен удар. И той е също в горната част на схемата, което означава, че той първо трябва да победи от тук нататък отива на Сосулин.
Да. Аз, както вече знаете, Уилям Чолов ще срещне на четвъртфинала победителя от първия матч в тази категория днес в вечерния сеанс Миндаугас. Много странно. И самия аз се чуди как се е случило това. Получи един много резък удар в брадата, а и не може би толкова поносим на удари. Всичко това е много индивидуално. Вижте как внимателно го държат за ръцете неговите треньори. Сванал му се крака. Бърза ръка свърши този матч. И това всъщност е подготовката за матча, който ни предстои да видим, а именно българският представител Куан Рами срещу Омурбек Маманов. Отново един боксер от Стан Републиките, бивши на Русия, ще срещне нашия боксер. Това е всъщност нашия втори представител в категория до 75 кг. Добър боксер. Хубавото, че имаме двама в тази категория, които могат да си оспорват и титулното място. И оттам нататък вече и двамата трябва да бъдат много тренирани, за да извоюват наистина своето челно място в категорията и те да представят България от тук нататък. Рами Кван, той е софиянец. Започнал на 14 годишна възраст да се занимава с бокс. Айде да видим. Надявам се и той да е от класата на Уилям. По-висок е той. Добре. Едно ляво круше успя да пласира точно в брадата на Маманов. Казакът е доста нервен. Киргизстанец от порта. Киргизът е правилното название. Дълги ръце има нашия. Обратен гард е. Би могъл да използва това свое. Можем вече да го наречем предимство. Загуби равновесие, беше в така една устрем, беше в един устрем да напада, а Маманов успя да го изпревари Рами. Добре се опитва да контрира, но трябва да е малко по-решителен със своят лява ръка, билота, апъркът или и круше. Рами.
Добре. И той не е имал много мачове. Не е така. Добре, но... И сега ляв права в главата. Не. Сега е момента да бие ляв прав контра, но предпочита да тръгне в атака с ляв прав. Добре, добре. Беше една добра атака от негова страна, макар че и съдята му направи забележка. Добре, добре се върти сега и лявото му круше отново попадна точно, но всъщност така натиска, който упражня. Браво, още една контра. Да, добър е в тази фаза на боя. Рами. Да, сигурен съм, че имаме един добър състезател. Още един добър състезател в категория до 75 кг. Да, 4 на 1 са гласовете в полза на Рами, което е добре. Сега очаквам да видя боксерът от Киргизстан, Маманов, да бъде малко по-активен и това ще е добре дошло за Рами, който така допада му повече да контрира, макар и с предностоящата ръка, която не е така респектираща, както неговата лява. Но нека да видим. Той има и той не особена рутина. Че да може да изгражда своята тактика, базирайки се на спокойствието, на премерените действия. Добре. Затова пък с дясната си ръка е ефектен. Добре. Добре, контрира с лявата. Добре, още един път чудесна контра с лявата. Да, има много хляб в това момче. Браво! Вече съм убеден в това. Харесва ми Рами. Браво! Далеч по-активен, отколкото в първия рунд. По-активен не е, но по-ефектен. Точно така. Усети той, че може да наделее на своят съперник, нито че е слаб, но той го превъзхожда не само в ръста, но и в начина на... В начина на боксиране има и своята изградена тактика, своята линия на водене на боя Рами. Да, затова и съм по-спокоен за него. Единственото нещо, което мога да си позволя като забележка, е, че е твърде открит с главата и може да получи някой отчаян удар от Мамадов. Ето сега е свалил ръцете си долу, твърде открит. Добре, че се придвижва далече от дясната ръка на съперника, т.е. Това не може да не се хареса на публиката. Чухме и чудесни така възклицания. Да, един добър сайдстеп и намери се на пода Маманов. Мога да кажа, че браво, още един път с чудесни сайдстепи, просто като по кълъп са изработени нашите боксьори, предпочитат контратаката, не обичат да влизат в рискове много, с изключение на един или двама.
Затова пък натиграват своите съперници благодарение на по-интелигентната си игра. Такъв е и Рами. Браво, още един път. И това го прави доста умело, бих казал. В първия рунд не изглеждаше така. Може би беше до известна степен и стреса от един сериозен матч. И то срещу сериозен съперник. Днес Маманов Омурбек. Той е на 29 години. Победител в турнира в Казахстан на октомври 2001 година. Но ето, че Рами се справя с него. Да, и този рунд 4 от съдиите са видяли Рами като победител. Иска ми се да не рискува толкова с тези свалени долу ръце и така високо дигната брата. Но се надявам, че ще бъде по-предпазлив в третия рунд. Третия рунд започва. Рами води в първите два рунда. Само един от съдиите в първия и един от втория рунд са видяли неговия съперник Маманов като победител. Остават още 3 минути. Ето още един път. Просто тя трябва да го премахна от начина си на боксиране, Рами. Сега по-добре, като вдигна ръцете си горе, като работи с тази предна с ръка, дясната при него, той може да бъде наистина много класен състезател. Най-важното, че не се страхува да контрира със своята лява ръка, когато бива нападнат. Браво, още един път. Разбира се, че ще се върти далеч от дясната ръка на съперника. Но би могъл и по-често да контрира с ляв прав или с ляв апъркът. Предполагам, че това му казват и от ъгъла. Да. Добре. Срещу себе си има опитен съперник и той знае какво трябва да прави, за да се предпази от удари, и затова не всички удари попадат където трябва, тези насочени към главата на Мамадов. Това изтегляне беше направено много ефектно. Само един силен ляв прав в главата липсваше, за да кажа, че е отлично. Браво, майстор. Да. Знае, оценява, че е по-бърз от своя съперник. Рефлексите му разчита много на тях. Не винаги обаче това е добре. Да, срещу този състезател изглежда чудесно. Той е по-нисък от него, така че може от далечно разстояние, това, което направи в момента. Ляв право в главата. Браво, браво. Да, състезател, който вдъхва надежди, че имаме още един майстор в категорията. Не случайно получава ръкопляскания, сякаш сме на театър от публиката, защото той ни направо ни изнесе лекция по атрактивен бокс. Thank you.
Трима българи днес и тримата слязоха от ринговете си като победители. Радо Арсенов в категория до 60 кг. Улям Чолов 75, Киван Рами 75. Остава ни да видим още един българин, а именно с кубинско име Морехон Йордан в тежка категория, който се надявам, наистина се надявам днес да играе по-добре, отколкото в първия ден. Да, наистина победи в него, но не ме впечатли в тежка категория. Ми се иска да видя боксори с малко по добри качества. В ринг Б, след вече регистрираната трета победа за българския национален отбор, ще видим и един матч отново в категория до 75 кг. Нуркахат Раес от Казахстан срещу Манфреди Фратенели. Не ви казах кои са нациите, които представляват тези двама боксьори. На Казахстан Раис Нуркахат, то му личи. На Италия боксьора с синия екип Манфреди Фратанели. Няма да му бъде лесно на италянеца. Има срещу себе си доста качествен съперник. Раес Нурканат. Известно ми е, че в Казахстан има много руснаци. Казват, че 30% от населението били руснаци, но въпреки това ми прави впечатление, че тези, които представят Казахстан в бокса, са повечето тамошни хора. Не е така, например, в националния отбор по хокей на лед на Казахстан. Не, че е много важно, просто чувства се разликата. Силен удар има италянецът, но е твърде стегнат, за да успее да достигне до брадата на своя съперник или пък това, което направи сега. Да търси своя съперник с апъркът и мисля си, че този ляв, т.е. десен апъркът, който той опитва, апъркът с предностоящата ръка, може скоро да му коства много, просто защото се откриваш, по принцип се откриваш много, като пускаш апъркът с предната ръка, можеш често да бъде застигнат именно с тежко ляво круша от съперника. Стига да има чувство съперника да изпреварва, което е също един много така сложен навик за овладяване. Повечето от треньорите го знаят това, но много трудно може да се възпита у състезателя такова чувство, защото освен всичко друго,
se иска и кураж и чувство за добро чувство за дистанция. Мога само да ви кажа, че победителят от този матч ще бъде следващия съперник на Киван Рами. Не случайно както треньори, така и самия Киван с особено внимание наблюдава матча. И мога да ви кажа още от сега, че няма да бъде толкова лесно. Стига Киван Рами да не излъжи, както направи и в днешния си матч Маманов. Също един добър боксер, но и тези двамата, които гледаме в момента, смятам, че ще са доста достойни съперници. Който да е победител от двамата, но мисля, че боксерът от Казахстан превъзхожда своя съперник. Колкото да се иска на групата италиански боксери в залата да виждат своя човек като победител. Да, при двама наши боксьори в тази категория и двамата победители още в първия кръг на осмин финалите, това са, ми се струва, че малко или много ще се паднат с добри боксьори в следващия матч. А за тези двамата, които виждаме в момента, един от тях, евентуалният съперник на Киван Рами, могат да се кажат поне за сега само добри думи. Не така пъргав, малко тромав изглежда италянецът. И затова може би и победата след втория рунд, може би ще мога да кажа по-определено. Ще бъде за Раес Нуркан Канат. Да, отново двама души от съдиите са решили, че рунда е бил спечелен от Манфред Фратаре. Трима обаче са се определили за Нурканат и мисля, че техното решение е правилно. Тоест и двата рунда представителя на Казахстан е спечелил с 3 на 2 гласа. Thank you.
Добре. Ще един път наистина посяга Нурканат, обаче посяганията му са доста предпазливи. Не че е боксер, който е твърде прекалено предпазлив, но поне за сега стои пасивно реферът. Съвсем близо до тях, даже има опасност да получи удар. Без да реагира, без да казва нищо, а на Нуркамат му се искаше все пак да направи забележка на италианеца. Добре, намери го чудесно. Вече ви казах, първите два рунда ги е спечелил боксера на Казахстан, но не съвсем 5-0 гласа, а 3-2 гласа, което означава, че резултатът спокойно може да бъде обърнат, стига италянецът да е по-активен в третия рунд, но това не се получава. В същия ритъм върви мача. Не че са слаби боксери, но просто превъзхожда го Нуркамат с така по-маневрената си игра. Добре, изтегли се пак назад. Айде да видим сега. Не. Да, чувства се вече превъзходството на казаха. Некви секунди остава до края, а той не трябва да прави каквито и да е били усилия от тук нататък. Третия рунд мисля, че го спечели и най-обективно, най-убедително. И затова предполагам, че и съдиите ще дадат резултат 10-9 в третия рунд за Раес Нурканат. Така и предполагах, че и както и предполагах, вижте, всички съдии са дали 10-9 за Нуркамат в последния рунд, докато преди това беше поделено това действие. 3-2 гласа, 3-2 гласа. Накрая обаче започна да издиша Манфреди Фратеро. Да. Време беше да видим и още един скандинавец днес, а именно представителят на Швеция Алсафади Маджид срещу боксера от Узбекистан. И много боксери от Узбекистан. Наистина, Казахстан, Узбекистан, човек ги бърка много, но Киргистан също. Сериозен наплив на боксери от тази страна, от тези страни, прощавайте. Още един път да ви кажа, боксери в категория до 75 кг,
Маджита Алсафади от Швеция срещу Саид Надит Джафаров от Узбекистан в синия ъгъл. Така е предполагал Джафаров в обратен гард. Да, добре го намери сега със съпърката узбека. Още един път, този път ляв прав в тялото на шведа. Добре си служи, реагира много бързо. Босорът от Узбекистан и не случайно стои на бойната дистанция, не се дърпа назад, само и само за да може да намери съперника си по-бързо. А той изглежда, че е доста уплашен, посяга наистина, но доста плашливо. Посяга още един път. Нека да видим. Може би пък това да е неговата тактика. Спокоен за развитието на матча. Джафаров, без да се притеснява много, той превъзхожда своя съперник по отношение на техниката. Знае го това, чувства се и по-сигурен. Привърженици на казахстанския отбор са доста шумни. Не всички са боксьори, може би живеещи в България боксьори на Узбекистан. И на Казахстан няма значение, развяват знаме.
Още една добра акция на боксера от Узбекистан, който се оказва, че е добър кавалер. Веднага спира движението си, след като съдята е казал стоп. Някои боксери не са в състояние да направят така, не са в състояние да контролират действията си при тази, ако ги е обзела правъзбудата. Добре. Струва ми се, че шведът може да бъде по ефективен, ако беше малко по-активен, ако беше обърнал своята тактика, не само да изчаква и да се пази, но изглежда, че инстинкта за самосъхранение му подсказва това. Той го ръководи. С други думи, страх го е. Забележка на рефера, че е ударил може би бъбрицата на съперника. Едва ли това е нарочно. Самия той няма и смисъл да прави това. Води в мача си. Без да е в състояние да удари своя съперник много силно, поне до сега. Сега обаче го направи. Да. Беше тази събележка, не разбрахме. Настъпва ли го? Категорията 75 кг, при професионалистите 76 кг, винаги е била атрактивна. Не случайно при професионалисти да се провеждат турнири и от които не са типични иначе за професионална бокс, но са подбрани много добре хората в участниците в тези турнири. Обикновено са 4, най-много 6 души, които в рамките на година, година и половина се срещат всеки срещу всеки. И по този начин се определя кой всъщност е най-добрия в тази категория. А има и голяма интрига, но и заплащането е друго. И затова се ползва с много голям интерес има към този турнир. Идеята на професионалистите е да направят и същия този турнир и в тежка категория, но просто не се получава, защото в тежка категория има засилени най-различни интереси и не се стига до съгласие, защото там всичко е въпрос на преговори. Да, тук още един път чудесна намеса. Добра комбинация и не случайно неговите сънародници, тези на Узбекистан, реагираха веднага шумно, защото направи нещо доста атрактивно.
с едно дясно круше и след това ляв прав в главата на шведа. Оу, оу. Търси го с тежки удари вече. И има доста време до края. Ако е решил да търси нокаута, сега е момента. Узбекистанеца много търсо, много трудно е да постигнеш победа с нокаут, когато на всяка цена я желаеш. Понякога се получава и доста голям обрат. Защото търсещия нокаут обикновено не мисли за защита и може да бъде контриран. Добре. Ей, този път го намери с едно ляво круше. Доста късо круше, обаче на място в брадата. Отново един удар. Да, изпати се наистина шведът. Това път приклека леко и в следващия момент апърката, но беше твърде далече. Няма да стане мисля, защото остават 15 секунди до края. Но поне е сигурен, че е запечатал своята победа Джафаров с тези няколко свои силни действия. Шведските треньори са наясно, че техният съседател не е от класата на боксера от Узбекистан Джафаров. Е, затова и не протестират. На 26 даже. Ето, че Узбекистан има своята силна гитка тук в зала София и предполагам, че така ще бъде и в следващите дни. Може би ще се увеличат. Щастливи са хората при една такава победа в бокса. Този толкова труден спорт. Да извоюваш победа, си е направил подвиг. Затова и по този начин неистово се радват привържениците на боксера от Казахстан, от Киргизстан, прощавайте. Постепенно ние вече сме тук в тази категория, разбира се, на 8 финали, но постепенно добрите боксьори си пробиват път към четвъртфинали, финали, тук в тази категория четвъртфинали, в други категории, като 60 кг, където видяхме българина Росенов, той е вече на полуфинал, а пък ние ще видим последния матч. В тази категория до 75 кг един украинец Кижняк Олександр срещу индиецът Сумит и двамата постигнаха добри победи в предварителния кръг. Кижняк се справи така убедително с представителя на Казахстан, което ме изненадва. Диас Можигитов. Впрочем, изненадаме вчера. Аз бях свидетел на този матч. А също и Сумит, индиецът, който показва наистина класа и се справи, с Джамбулат Бишамов от Русия с
5-0 гласа наистина. Оп, оп, оп. Нещо му стана на украинеца, защото сякаш получил е някакъв удар и решава в такава близка размяна на удари, където няма риск да получи силен удар, да изчака докато се възстанови. Но още един път да ви кажа, че тази победа на Сумит от Индия над руския босьор Шаманов може спокойно да се категоризира като изненада. И така стана. Странно е наистина, че двама толкова силни боксьори в категория до 75 кг могат да загубят, а пък го виждам, че самият индиец и в този матч има известно преимущество, просто защото благодарение на силните си удари малко или много зашаметява своя съперник. Добре. Добре е да се види такъв боксер. Впрочем, индиецът, той е участвал също в турнира в Малмата през октомври и го е спечелил. Тоест, това е един боксер с рутина и самочувствие и то му личи. Добре, сега ударите в тялото са доста отчетливи. Държи го, впрочем, украинецът. Сега реши, че трябва да го пусне. Време е. Да, българският съдя е доста строг в това отношение, макар че иначе не се намесва безмислено, когато няма смисъл, искам да кажа. Когато може да мине и без него, ако се направи едно малко нарушение, може човек да си затвори и очите, но защото всичко е това в името на интереса към боксовия матч. Тези двамата няма да има танцуване при тях, няма да видим такова нещо, ще има сериозна размяна на удари и двамата разчитат на мощните си крушета най-вече. Да, още една добра атака на индиеца. Индиеца се ядоса изглежда. Веднага лечи. Мисля, че беше твърде късно за индиеца, за да стане по-активен. Ето, че четримата съдии са видяли украинеца като победител. Ако ме питате мене, бих дал първия рунд на индиеца. Но може би греша. Беше по-рязък в своите удари, по-качествени бяха те, а наистина, а пък руснакът с къси удари, може би повече на брой, успя да убеди съдиите, че е той по-добрият. Не трябва да направи нещо повече индиеца. Мисля, че започна да прилича неговия начин на боксиране по-скоро на бътерфлай с двете ръце едновременно. При всички случаи той е по-активни обаче от двамата и мисля, че добре е обаче украинеца в последния момент намери своя съперник с едно дясно круше. Да, може би съм гледнал едностранчиво първия рунд, но ми се струва, че този рунд наистина украинецът е по-качествения боксер от двамата. Отново едно чудесно круше. Един чудесен апъркът, изпълнен от украинеца. Директно действа той и към главата. По-практичен е от другия, защото когато
изпълнява своите удари точно тогава, когато неговия съперник е свършил своята серия. Така, още едно, добре. Апъркът и след това и дясно круше. Е, държи го все пак украинеца. Мисля, че е време да се направи поне забележка. Да, добър апъркът. Добре. Украинецът според мен е по-убедителен, отколкото беше в първия рунд. Именно затова може би и аз се подведох и реших, че индиецът трябва да получи 10-те точки. Официално предупреждение за държане. Време беше да стане това. Точно така. Не му е лесна работата на украинчето. Ако се окаже той съперник на нашия боксер на финала, този стил мисля, че ще допадне както на Рами, така и на Чолов. Ще могат да го надиграят, защото пък той не е така пърга със своите крака. Но това са само моите умозрения. Не съм сигурен дали ще се получи този синхрон между него и съперника. Той едва ли ще бъде синхрон. То по-скоро и да не се получи синхрон. Синхрон е по-добре. Да. Е, вече съвсем е ясно, че украинецът ще спечели втория рунд. И така изглеждат и нещата. 10 на 9 са дали всичките съди за украинския боксер Жняк. И беше и по-рязък със своите удари, отколкото в първия рунд, така че всичко е точно при съдиите. Два рунда спечелени очевидно с втория рунд, особено с 5 на 0 гласа. Първия рунд е било с 4 на 1. Кой е литовецът? Само не, всъщност съдята от Дания е дал обратен резултат. И това ще бъде последния матч в категория до 75 кг. Отиваме към тежките боксери, където имаме отново български представител Йордан Морехон. Жняк, той по-настойчив в третия рунд. Усети, че неговия съперник малко или много е изморен. Но трябва да внимава много, защото един такъв случайен удар в третия рунд, след като води в първите два, може да се окаже и решителен за изхода на матча. Няма да стане. Добре прикрит е Книжняк. Дигнал ръцете си горе. Гледа много добре, с отворени очи. Внимава къде трябва да бъде насочен следващия удар. Видя, че за момента индиецът дигна своите ръце долу. Отново го работи долу в диафрагмата. Не така внимателен, не така предпазлив вече индиецът, затова и получава ударите. И наистина
у него е причината за тези, за този така непрекъснат клинч, в който бяха двамата в предишните рундове, разбира се. Сега той предпочита да е в повечето време в глуха защита, или това, което виждаме в момента, съвсем близо до съперника. Той се опитва по този начин да амортизира неговите удари, да руши неговата атака. Добре, още един път, лев десен прав, един апъркът и то с дясната по-силна ръка на Кижак. Не. Свърши един матч, една мъка за индиеца, особено в последния рунд. Сумит беше далеч по-добра форма в предишния матч, който го гледахме вчера, където той успя да победи своя съперник. Лично аз бях и доста изненадан от тази победа на Самит срещу Бишамов от Русия. Но днес вече не беше на висота. Първия рунд, да, можеше да се каже, че дори го е спечелил. Не така обаче видяха и съдиите. Първия рунд, на втория, особено третия рунд, вече Кижак беше убедителният победител. Преминаваме към следващата категория, приятели на бокса, плюс 92 кг, с други думи тежка категория. Ще имаме търпение да видим и българин тук, т.е. българин е малко пресилено казано. Това е кубинецът, който от 3 години е в България, Морехон Йордан, един бивш световен шампион за младежи и олимпийски шампион, младежки олимпийски шампион, впрочем, Йордан, но първия ден, в който той участва, не беше така убедителен и, да ви кажа честно, ме разочарова. Тази категория е доста населена, сравнително, така за тежка категория, общо 16 души, си е доста. Първия ден те се биха и извоюва победа Йордан Морехон срещу Ланквист от Дания, но беше грозна победа. А същото направи, т.е. победа завърши първието си участие. Тук представителя на Литва Йонас Юзевициус, и така двамата се срещат днес в един четвъртфинален матч.
Сапарбай беше така, доста впечатляващ боксер в първия матч. Той успя да победи с технически нокаут Винченцо Фиачети още в първия ден на състезанието. Не, да, на 20-ти. И ето го днес вече готов да влезе в четвъртфинала. Добър боксер е Сапарбей. Но в тази категория има доста добри боксери, които впрочем ще видим тази вечер в 4 мача. Един от тях е и Дороничев. Да, казахстанецът е боксер, ми се струва, от добра класа и може да стигне и до финал. Няма да се учуда. Но преди това той трябва да срещне един боксер, който ще видим, разбира се, още в следващия матч, Руснака Дороничев. Много дълго е името на испанеца, предполагам от арабски произход, така звучи името му. Затова избрах и най-лесното от тях, те са общо 4 имена. Дриси не е слаб боксер, де, но има срещу себе си, както вече ви казах, един от кандидатите и за титлата в категория плюс 92 кг. Нека да видим все пак и представителя на германците какво ще направи. Вчера беше доста добър Тиафак Нелви. Остави добри впечатления у мен. Чудесна работа, обаче сега на Сапарбей с един добър, да, още един път с левия се апъркът, той беше успешен, продължава да работи своя съперник с апъркът и горе, да, всеки момент очаквам, обаче един от ударите му да попадне точно, да, вече стана, намери съперника си с точен удар, апъркът в черния дроб и това изглежда го заболя испанецът. Съм сигурен дали ако продължи със съперкът,
Не. Има още 22 секунди. Може би ще се спаси в първия рунд Асафи Адриси. Да. Трудно става тежък боксьор. Но за него това изглежда, че не е проблем. А и ние сме едва във втория рунд. Очакват го 3 тежки минути. Испанчето Дриси. Да, хвърли кърпата майче. Не, няма смисъл да продължава. Съвсем правилно. Опитен треньор е Лозано. Той е трети на олимпийски игри в Барселона. 92-а година. Впрочем, един от сериозните съперници на нашия Ивайло Маринов, но и не толкова сериозен. Ще бъде обявена победата на Канар Бей от Казахстан и отново публиката. Този път тя поддържа боксер на Казахстан, а не на Узбекистан. Тези всичките тия бивши съветски републики продължават да се поддържат. Неизбежно беше това решение. Съвсем правилно Лосано прецени, че втория рунд може да се стигне и до по-лош край. Затова реши, че е добре да го спре. Не се отчаивате. Още един узбекистански боксер. Ще видим в тази категория. И се надявам, че те ще се срещнат. Впрочем, като казвам Узбекистан, това е Милоджонов, който може да срещне Сапарбей на полуфинала. В следващия матч ще видим отново един представител на Азербайджан. Срещу него боксера от Русия Дороничев. Казаха си по една-две думи. Двамата съперници, предполагам, на руски. Милоджонов от Узбекистан и Дороничев от Русия.
доста пъргав за тежка категория Дороничев, Русия. Труден е Милоджинов за руснака Дороничев. Много е висок. Още повече и обратен гард. А не и слаб боксер. За тежка категория. Малко по-вял в ударите си, поне в първия рунд. Мисля си, че това нещо може и да изчезне по-нататък. Не, няма да се сбърне желанието на руснака Дороничев. Твърде добър е за него Милоджонов от Узбекистан. Те двамата си казаха по някоя друга дума на руски. Още и преди да започне матча, в смисъл тогава, когато загряваха, едва ли са се закамвали един на друг. Вижте как го бутна с дясното си круше. Но това бутане при боксери, които са над 92 кг, може и да е доста болезнено. Още един път по същия начин, този път с дясната ръка. Този път го намери обаче. Само за да ядоса боксера на Узбекистан. Мисля си, че първия рунд Милоджонов го спечели. Така смятат и четирима от съдиите. Само българина е видял обратен резултат. Може да се получи след пак оспорван матч. Добре, добре. Добре се справя Милоджонов за сега с задачата. Пак се изтегля назад, но винаги си изтегляйки се назад. Това го прави с едно дясно круше и лев прав в главата. Изглежда, че това е автоматизирано. Браво, браво за тежка категория. Пъргав, гъвкав. Yeah.
Още един път на място със своя ляв аперкът. Да. А проблемите на Дороничев се увеличават, просто защото Мило Джонов стана по-активен. Мощни са неговите удари. Ето и отново с един ляв прав в главата намери своя съперник. Чудесен боксер. Тежка категория. Мога само да изразя моето възхищение. Имайте предвид, че тежка категория, това са хора над 92 кг, при тези предполагам далеч повече. Въпреки това, мощни с бързи удари, особено боксерът с синия екип. Мило Джонов. Кандидат за титлата тук в София. Несъмнено, не вярвам, че Тиафак германецът и руснакът Верусев са от неговата класа, но все пак нека да видим. Важното е, че Дороничев в следващия матч ще срещне един доста сериозен съперник, а именно този Нурлан Сапарбай от Казахстан, който отказа представителя на Испания Асауи Дриси. Този рунд съдиите обаче са били, не са били единни в своето мнение, макар че трима души пак са видяли боксерът от Узбекистан като победител, но трима от тях, двама са решили, че е загубил. А това са представители на Дания и на Испания. Виждате колко се различават мненията на съдиите от рунд на рунд. Не можем да говорим тук за някакво по-специално отношение. Просто така са видяли рунда. За съжаление, трудно може да се постигне единна оценка в бокса, защото всеки вижда пред собствената си гледна точка за и отношението си към бокса, какъв трябва да бъде резултата. Аз видях честно видях втория рунд много по-обективно спечелен от Мило Джонов от Узбекистан, но ето, че двама съдии се различават, моето мнение. И но човек не може да ми се сърди, защото, както вече казах, всеки има своята гледна точка. О, страхотен апъркът сега успя да заби Мило Джонов. Не, че неговия съперник е по-милостив. Той обаче нанесе два точни удари в главата на Мило Джонов. Хубав матч правят двамата за тежка категория. Това си е направо модел. Да. Модел за подражание. Това, което искам да видя и нашия боксер Морехон. Да е по-борбен. Продължава с левия си апъркът. Узбекът да малтретира диафрагмата на руснака. Имайте предвид, че още един път да кажа, това е тежка категория, колкото и леки да изглеждат тия удари, но когато се сипат един след друг 3-4, те имат и своите последствия.
Просто един много грамотен боксер ми изглежда Мило Джонов. Той вероятно има и своите спаринг партньори в Узбекистан, пък и там тези страни се държат много една с друга. Не случайно виждате и публиката, че поддържа както узбеките, така и казахите, така и боксерите от другите стан републики, които са тук на Странджа. Отново в една остра схватка. Браво! Браво на боксера от Узбекистан, който според мен е убедителният. Победител. И тази вече ще видим още два мача преди да се обединим отново в подкрепа на боксерът от България, бивш кубинец Йордан Морехон. Той ще срещне обаче сериозен съперник. А именно Йонас Язевициус. Но до него ние ще видим два интересни матча. Надявам се да е така. Той е един интересен матч, а именно Тиафик от Германия, който вчера ми направи добре впечатление. И неговия съперник от Русия, Иван Верясов. Не случайно ви казах, че германецът ми направи вчера впечатление. Доста така разумен боксер. Не личи с някакви особени данни да е. Той е от африкански происход. Точно неговия происход. Просто ми беше неудобно да питам треньора откъде е. Руснакът също беше вчера така добре се представи, да го наречем така. Ето, вие виждате, че руснаците в тази категория имат и по двама боксери. Верясов беше в началото доста пасивен, но след това показа, че е опитен боксер с рутина. А за германеца само добри неща мога да кажа. За него предположих, че са си го внесли специално от Нигерия. Владее положението Верясов. Спокоен е. Чака да изпревари своят съперник с своята лява ръка. За сега само посяга с нея, но видяхме вчера, че с нея може да удари силно. Сериозна е задачата на съперникът му Тиафак. Сега е едва първия рунд, затова не мога да кажа, че Тиафак днеска е по-различен от вчера, но ми се струва, че ударите му вчера бяха така доста по-плътни и по-често попадаха. Но разбира се, той има срещу себе си един опитен съперник в лицето на Иван Верясов.
и затова и по-предпазлив, може би. В Дебна не изглежда, че ще мине този първи рунд. Две минути, без да са си нанесли нито един по-сериозен удар. Само се... Да, сега това беше и първото ляво круше на Верясов, което попадна в целта. Но не беше такъв силен удар, че да стресне Тиафак, да го респектира. Ще си го разиграва Верясов. Той е рутиниран състезател. До края по този начин ще се дебнат двамата. Не знам дали ще стигне изобщо до това. Добра реакция на Верясов. Леко приклекна и след това се завъртя на своя десен крак, за да избегне удара. Не знам дали десет на 9 са дали първия рунд за боксера от Германия. Може да бъде и обратно. 10 на 10 би било най-справедливо. Но по принцип съдиите около ринга избягват да дават резултат 10 на 10, защото това е признак за страх или да поемат отговорност, разбира се, не друг страх. Или пък така предпочитат да се предпазят от грешки, което всъщност е същото. Нека да видим сега как ще изглежда. Аз смятам, че Верясов нанесе може би два удара, но те бяха качествени, т.е. могат да бъдат оценени, докато Тиафак не направи нищо особено, не беше и достатъчно плътен. Ето и при тази размяна виждате, че нямаше удар. В това предупреждение за удар под пояса е отправено към Верясов. Добре, сега успя да го намери. Да, разбира се, Верясов трябва да се активизира, защото иначе може и да загуби матча. Той предполага, че не е наясно с резултата от първия рунд. Той не е и боксер, който може да отиде на размяна. Той е боксер, който е достатъчно бърз, за да изпълни една серия от 2-3 удара и след това да се оттегли. Още една добра акция на руснака. Този път ми хареса. Да, ето германецът, даже ми е неудобно да го нареча германец, но
край на кращата, тъй като Стом има игра за Германия, има и германско подълство, е такъв. Най-сетне се активизира, макар че според съдиите те смятат, че и в първия рунд е бил по-добрия. Надхитри го отново Верясов и така увисна Тиафик. Нарочно произнасям това име малко по-променено, за да не се изтълкува. Не съвсем прилично. Например, Тиафак. Което е вече израз, който е придобил гражданственост в България. След толкова много американски филми. По телевизията най-вече. Отново, да, Тиафик успя да пласира една серия, ляво-дясно круше. Върна му го Варясов с почти същата серия, с две крушета в главата. Впрочем, той трябва да бъде наистина по-активния, защото третия рунд сме вече. Чудесен апъркът сега отново на Варясов. Но дали това е достатъчно? Не знам. Има още две минути до края. Получи удари отново. Варясов, да. Търси го и вероятно са му се скарали на германския състезател във ъгъла, че трябва да бъде по-активен, ако иска да се радва на победа. Между другото, ако той успее да победи, ми се струва, че той е един от кандидатите за първото място в тази категория, съдейки от боксерите преди него. Но да не изпуснем един от тях, Мило Джонов, който гледахме, който е действително състезател от класа, узбекът обратния гард, който изгражда постепенно своите атаки, за да нанесе и силни удар. Преди това и боксерът от Казахстан, Нурлан Сапарбей, които трябва да се срещнат помежду си, така че ние ще видим един добър полуфинал. Преди да се стигне до битка, която наистина ще бъде и короната на вечерта в тежка категория. Двама добри боксери, един срещу друг. Какво по-добро, какъв по-добър финал на Странджа 73. От един силен матч в тежка категория, не случайно. При подреждането в файт картата на голями боксови гали спектакли, обикновено те завършват с матч в тежка категория, стига да са класни добри състезателите, разбира се. Сега ще видим не само кой е победителът, макар че за мен той вече е ясен, но и ще следва и последния матч за вечерта.
за който тук са останали любителите да гледат български боксер в тежка категория. 5-0 гласа е резултата в полза на германчето. Добър боксер. Къде са го издирали германците? Само може да кажем браво. Към ринга се насочва и българския представител в тежката категория плюс 92 кг. Йордан Морехон, който в първия си матч победи един посредствен състезател от Дания, но и с него даже имаше доста зор. Кем Лундквист, него съперника ще бъде литовецът Йонас Язевициус. Висок състоятел, надарен физически е Йордан, а както чувам, бил е много силен в групата на младежите. Казах ви вече, олимпийски шампион е в младежката олимпиада. Световен шампион също при младежите. Дано е по... Добре. Добре изпълни сега контрата, обаче в близката дистанция това беше и неговът белек в предишния гръб на осмин финалите. Добре. Това е, което трябва да прави. С единични удари, да дебне, да, и да се изтегли след това. Не е нужно да се завира в барлогата на звяра. Няма силен удар с десната ръка и оттам идват всичките проблеми. Ако той успее да нанесе силен удар с дясната ръка, там нататък вече той ще почне да диктува боя. Този път успя с ляво круше. Добре. Добре този път. Лев десен прав в главата. И добре, че през това време литовецът беше статичен. Получи си силни удари. Добре. Отново лев прав в главата. Това го съветва и неговия треньор Арате.
Много. Ляв права в главата. Да не се плаши. Добре. Като идея е много добре да предизвика с ляв права в главата при изтеглянето, като предизвика своя съперник и го контрира с дясната ръка. Толкова е просто отстрани. Но на ринга е друго. Това му казва и Валентин Поптолев, помощник тренера на националния отбор, да предизвиква със своята лява ръка. Всъщност той го прави, но за съжаление не много често. Добре, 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 завъртя се. Отново ляв прав. Ляв прав. Ляв прав в главата и след това контрадесен. Не. Добре. Изключителна физика има Морехон. Може да бъде наистина страшилище за всички тежки категории с тази физика. Аз смятам, че например други силни боксьори в тази категория, които са и така високи, са имали успех най-вече благодарение на силните си удари. Добре, добре. Сега съперникът му падна. Всъщност предишния път се бяха повалили и двамата. Според реферът той е бутнал своя съперник. Не съм съгласен с него. Просто той самият загуби равновесие. Няма финти при него. Няма подготовка на удари. Много изчаква. Като го гледам как изглежда, бих казал, с тази физика ми напомня на Теофило Стивенсън, голямата кубинска звезда, три пъти олимпийски шампион. Споменавам го не случайно, защото физиката им е подобна, но изгледа, че в психиката има голяма разлика. Онзи боксер имаше самочувствие на шампион. И все пак един български боксер от Чезар Каменов му се опълчи тук на турнира Странджа. Дадоха мача в края на краищата на Стивенсън, просто защото е голямо име. А иначе мачът беше според мен е спечелен от Лъчко. Голям боксер Лъчко, но не успя да се реализира на международния ринг. Може би нямаше достатъчно сериозно отношение към бокса. Имаше си други интереси.
Мисля, че спечели този рунд, както и първия рунд. За него са, но тежко. Той ще трябва да се справя с един сериозен боксер на полуфиналите, а именно германецът Тиафак. Не знам как ще изглежда срещу него. Притеснявам се, че няма да бъде убедителен. Не може да убеди от съдиите. Ето. Не може един боксер, който е експлозивен, който има силни удари, изведнъж да загуби тези свои качества при мъжете. Да станеш олимпийски шампион, макар и на младежи, това означава, че си срещнал много силни състезатели на твоята възраст, до 21 години. И сега тези качества изобщо да не са на лице. Вижда ми се странно, но е факт. Вижте как посяга, но при всяко едно такова посягане е готов да се дръпне назад. Един боксер, който иска да, да има поразяващ удар в тялото, просто ще вложи цялото тяло в, в него, дори с риск да загуби равновесие, ако неговия съперник се оттегли. Добър е неговия съперник, подходящ е за четвърт финал, защото пък може всичко това, което като критика, което изказах към него, да се дължи най-вече на психическо притеснение. Все пак не бива да забравяме, че той е сам тук в България. Сигурно го мъчи носталгията. По една такава красива страна като Куба. Напълно го разбирам. А това не е от значение, макар че не се споменава нито от треньори, нито от журналисти или коментатори. Може би аз съм първия. И да звучи така доста милосърдно от моя страна, но е факт. Всеки, който е бил продължително време в чужбина, без да има приятели или семейство, изпитва тези чувства. И от това може да пострада и даже физиката на, на човека, който е потърпеш. С победа ще ни зарадва и днес Морехон Йордан. Още една победа в днешния ден, приятели, на бокса. Доста продължителен е маратонът и днес, както и предишните 2-3 дни, но вече настъпиха дни на сериозните битки, а именно четвъртфинали, полуфинали и финали в събота и неделя. Надявам се, че всички вие сте доволни от днешното представяне на българите. Тук искам да изтъкна представянето на Рами, на Росанов и на Уилям Чолов. И тримата са вече на четвъртфинал, даже на полуфинал първите двама. Росанов и Уилям Чолов. Така че смятам, че можем да бъдем доволни от днешния ден. Ние утре отново ще бъдем тук в 14 часа. С това нашето предаване за днес приключи. С вас беше отново и ви отекчава Камен Петров. Чао!